Обичате интересните истории? Запознайте се с вълшебната звезда, която сбъдва всички мечти на децата. Тя живее през 9 планини в 10-та, през 9 гори в 10-та, в необикновената фабрика на Меблик. Именно в нея се създават любими на децата мебели, подходящи за всяка възраст. Мебелите изглеждат невероятно и са много цветни, защото звездата знае, че всяко дете обича и предпочита нещо различно. Иван обича животните, София обича цветята, Тони е луд по футбола, а Краси не спира да мечтае за състезания. Само с едно докосване на магическата пръчица, звездата ще превърне стаята в вълшебна страна на фантазията. Тук всяко дете може да се забавлява чудесно. Там ще срещнеш много приказни мотиви, които развиват въображението. Има място за хубав сън и за игри. Още от деня на раждането. За по-голямо удобство, нашето бебешко легло е с регулируема височина на дъното, 2 подвижни странични летви и практични протектори от силикон. Освен това, леглото расте заедно с детето и при нужда може да се превърне в много удобно легло с преграда. Звездата, както и всички деца, обича да си играе на криеница. Затова изомагьоса вълшебно чекмедже легло. Там могат да се скрият играчки или пък да се превърне в легло за друго дете. Дъното на чекмеджето е подсилено. Смъкващата се преграда на леглото осигурява безопасност и удобство по време на сън. Меблик се грижи за безопасността на децата и през деня. На задната страна на нашите мебели са пораснали вълшебни опашки, които предпазват мебелите от преобръщане. А рафтовете имат специални предпазители, благодарение на които няма да се измъкнат. Веднъж една зла вещица се скрила зад ъгъла, вълшебната звезда бързо я изгонила и заоблила всички ъгли и ръбове на мебелите. Кутия за съкровища на ваше разположение. Тя е с повдигащ се капак и ръбове, които предпазват пръстите на детето от притискане, защото сигурността в Меблик е най-голямото съкровище. Но това не е краят на магиите. Нашият гардероб 90 знае някои магически неща, а вътрешността му може да се преобразява по много начини. Меблик обича послушните деца. Затова гардеробът се затваря много тихо. Също като чекмеджетата на вълшебния скрин. А какво става, когато въображението завладее децата? Всеки ден малките феи и елфи искат да нарисуват нещо, но звездата има свои начини да предпази мебелите от петна. Всички плотове са обезопасени със специално термоустойчиво фолио, което е устойчиво на триене, цепене и надраскване. С Меблик детето може без проблеми да си играе, да има своите увлечения, интереси и свой собствен стил. Меблик не забравя и по-големите деца и тинейджери. Специално за тях създадохме модерни и идейни колекции младежки мебели, които ще им позволят да изразят своите увлечения и интереси. Шкафовете побират много неща и ще вместят цял един свят. Благодарение на хитрите изобретения и решения, не само играта и забавленията, но и ученето ще стане истинско удоволствие. Меблик – радост, сигурност, приказна красота. Запознай се с мебелите, които растат и се развиват заедно с децата. Помагат им да пораснат и да опознаят света.